И какво става, хора? Аз съм Бол Петров и както сте разбрали от заглавието на това видео, днес ще направим една много мощна тренировка за крака, но първо ще ядем. И за пореден ден няма никаква вода. Не мога да си обясня защо няма вода. Само някакви тъпи ремонти. Направо се чувствам сякаш живея в пещера. Хора, сега преди тренировката ще хапна ето такъв тип сандвич. Мога ви изглежда доста зле. Обаче е вкусен и има добри макронутриенти. Включва и трите вида мазнини, протеин и въглехидрат. Така че е перфектен. И дами и господа, добре дошли в днешната тренировка за крака. Първото упражнение, с което започваме тренировката, е лег преса. Тук правя с максимум килограми, а именно 150, за от сорта на 15-тина повторения. На морето бях направил една тренировка за крака, обаче тя беше бая слабичка и не бих я признал много като тренировка сериозна за крака. Така че в момента виждате една по-сериозна тренировка за крака. Първото упражнение, целта е да направим повече повторения, да усетя мускула, да имам добър mind-muscle connection и малко ми служи като изтощаване на мускула преди клека. Да, отново реших да правя клек. Сложих скромните 140 кг, които преди съм правил за доста повече от повторения от сега. Но никога не бях правил клек като второ упражнение. Това също трябва да бъде зачетено под внимание. Тъй, че съм доволен на 140 за 3 тройки. Както виждате, с лекота ги клекнах 140 за 3. Без абсолютно никакъв проблем. Тук сега може да видите някакви мега яките транзишъни, които не се получиха много, но както и да е. И тук може да видите най-омразното за мен упражнение, просто нямам добра техника на него, не мога да разбера как се прави, машината не ми е удобна, всичко не ми е удобно като цяло, а именно машината за задно бедро. И това е всъщност последното упражнение, което съм снимал за тази тренировка. Просто не се разбираме с машината. Всички имаме по една машина в залата, която просто не харесваме, но се налага да използваме, но просто я правим сякаш по задължение. И последното нещо, докато правих прасец, ето я и моята вена на квадрицепса, много ме кефи. И след тренировката ще си хапна едно скирче, ще си направя една филийка с това сиренце. И тъй като забравих да си пия протеина, протеин вече не пия, креатина, ще го изпия сега, а не както по принцип сутринта. Така, хора, сега ще ви покажа как се пие креатин. Не бъдете пусита. Взимате креатина и мерителната лъжичка. Е така. Това беше голям фейл. А тук може да видите уникалните кръгчета на Стефчо, познат още като Стефчо Завър от морето. Прави наистина хубави кръгчета, обаче помещението е прекалено малко, за да си направи медузата. Някой друг клип ще ви покажем как прави медуза. Е, хора, сега докато ям ще ви разкажа как мина максимстването ми днеска. Максимствах не особено дълго време, около час и половина, и направих към 30 лева, доста беше слаб деня. Тотално не съм доволен. И проблемите бяха два. Първият проблем е, че последните поръчки ми вързаха две тенеки, т.е. аз се разкарах да отида от студентски град до центъра.
и поръчките бяха тенеки. В смисъл, не дойдоха хората, които трябваше да си вземат моя Максим, но такъв е живота, няма само късмет, понякога просто не върви и така. Втората причина е, че поръчките бяха адски кратки, в смисъл говориме от типа на 5-6 км и затова хората дават до 10 лева, в смисъл като направят 3 кратки поръчки, няма как да взема повече от 10 лева, нали ме разбирате. И затова слабо, но все пак горилото беше това, с което се прибирах от морето, така че не си чак толкова зле нещата, 30 квинта е така от нищото, доволен съм. Пък и беше доста забавно, като цяло слушаме си музика с човека до мене, забавляваме се, не шофирам си, аз се кефа да карам, така че на мен не ми представляваше абсолютно никакъв проблем. Обаче сега съм адски гладен, както виждате направих си два сандвича от тези, които ви ги показах. Много са добри. И се надявам следващия път, когато работя като Максимка, да изкараме повече пари, защото паралелно днес деня беше слаб. И като цяло има и по-силни дни, но има и по-слаби дни. Така че следващата максимска сесия ще бъде, надявам се, доста по-добра. Тук мисля да сложа и край на това видео, защото е около 2 часа и нещо, толкова се прибрах. Така че, ако ви е харесало това видео, може да оставите един лайк, да се абонирате за моя YouTube канал и ще се видим в следващото видео. Чао от мен!